Кой кмет ще номинираме за кмет на годината? Или поне така гласи издигнатият билборд на мястото, където се разигра трагедията с трите старозагорки, блъснати от дрифтещ младеж по улиците на Стара Загора. Кой кмет ще издигнем за кмет на 2021 година? Този същият, който е приятел на бащата на момчето, което блъсна трите жени, прибиращи се след работа, станали невинни жертви на млад мъж, който е свикнал да получава всичко на готово от мама и от тати. Този кмет, който замита подобен вид престъпления под килима, само защото някой му е приятел и трябва да, как се казва, да оттърве кожата на синът му. Но мен като цяло това изобщо не ме учудва за нашия кмет, защото все пак той е част от ГЕРБ. Част от партия, която управлява България цели 11 години и която всъщност доведе това абсолютно пълно беззаконие и накара определени хора да се почувстват богове на своя земя, докато други невинни хора станаха жертви. Хора, които през годините на управление на ГЕРБ бяха убити на територията на цяла България много млади хора, бяха пребивани брутално от малцинствата много възрастни хора и нямаше през всичките тези 11 години никакво адекватно и справедливо наказание за извършителите на тези престъпления. Кой трябваше да промени съдебната система на България през тези 11 години, ако не ГЕРБ, партията в чието ръце беше изпълнителната власт, най-важният инструмент за да се направи една промяна, каквато е необходима на България, но и каквато до ден днешен не е направена. Но по-лошото е, че и сега, след като управлява няколко месеца служебно правителство, назначено от президентът Румен Радев, промяната тя отново не се вижда. Тя не се усеща от хората и сякаш, както казва Волен Сидеров, няма разлика между управлението на ГЕРБ и това сега на служебното правителство на Румен Радев. На действия, в реалния живот, разлика не се усеща.